Студио 3 днес очаквайте. Как се създава уют и емоции от кръпки? За историята на пачворка, за занаята и за импровизациите в цветното изкуство. Кои са най-новите разкрасителни процедури и как да изглеждаме неотразими по време на лятната отпуска? Кой е виновен за нещастния случай с асансьора-убиец? Наживо от мястото на инцидента нашият репортер Десислава Жаблянова. Има ли наказани за инцидента с асансьора в майчин дом преди 4 години? Адвокатът на една от пострадалите само в студио 3. Завършила е поп и джаз пеене. Работила е с Милчо Левиев и Вики Алмазидо. По-известна е в Турция, отколкото в България, и 3 месеца беше номер едно в най-популярното истанбулско радио. Коя е тя? След 17.30 отговорът в студио 3. Кой е най-нестандартният начин за забавление в столицата? Излизаме от рамките на парти клишето и ви каним на разходка из нощна София. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 4 по канал 3.